Преди една година се преместих в своят нов дом. С прекрасна гледка и спокойна атмосфера наоколо. Всичко беше вълнуващо и много красиво. Докато не установих, че най-близкият магазин до моят дом е пълен с развалени плодове и зеленчуци. Беше толкова трудно да намеря магданоз за салатата, която исках да направя. В този момент започнах да си задавам въпроси. Какво да направя и как да се справя с този проблем? Един ден срещнах мой приятел, който носеше от своята градина коренчета, босилек, магданоз и други видове растения. Той ми предложи няколко, но не бях напълно сигурна за това дали те ще оцелеят в моят дом. Много често моите растения загиваха доста бързо. Но мотивацията беше голяма. И така започнах да отглеждам босилек, мента, магданоз на терасата си. Удоволствието да ги виждам още живи е огромно, но и те не се дават лесно, щом оцеляхме заедно. Днес, разказвайки тази история, осъзнавам колко е важна средата, в която живеем, и всъщност, когато нещо, което обичаш, ти липсва, това те потиква да направиш промяна, дори да изглежда почти невъзможно.